И Тамлади. Как се казваш? Реджеп. Юстюрк. Реджеп. Не, Реджеп Адемов. Адемов. Реджеп Османов Адемов, ама аз Реджеп Адемов. Адемов. На 34 години си. Да. Разбрахме. Така, какво се случи? Каква е историята? Историята... Портовчетката ми на времето на майка ми, брат му, дъщеря й, ми излъга. И я по-точно ми измами с тази фирма. Как се казва фирмата? Дойготранс ЕОД. С кого се занимава? Тиражийска фирма е. Тоест транспорт с камиони на нещо? Да, транспорт. Тя къде е, къде е тази фирма? В момента фирмата се, в данъчното казва, че фирмата се водил се на моите име. Тя как те измами? Какво имаш предвид като с това тя ме измами? През четка ми каза, ще почнеш на работа. Аз тогава, майк, тогава живях с втория баща, то втория баща ме... Не ми много, но не ми искаше, разбираш. Не се разбрахме се помежду си. И бях заработен, как нямах работа. И по едно време, мъртовчетката ме каза, има за теб работа, ще почне работа, с договор ще почнеш. А тя какво общо има с тази фирма? Не знам откъде ги познава тия хора. А просто ги познава. Сигурно ги познава. Кой е собственик на фирмата? Танер Трюков. В Google. Този, който беше депутат. Да, депутат. А тази фирма къде беше? В Кърджали ли? Това не го знам аз. Ама... Той го трябва, не съм чул такава фирма в Кърджали, ама... А ти къде отиде да кандидатстваш за работа? Бъртовчетката ми закара тук в автогарата, срещу тук има нотариус там. И там ме закара и каже, ще почнеш с работа с дълго, няма да се пресняваш. И аз мисля, че ще почне работа, защото бях без работа. И отидехме там в нотариуса, а тя пък ме префърла фирмата в моята. И ти подписа без да четеш писа документи. Тоест в един момент ставаш собственик на фирмата, така ли? Да. И ти ги подписа, като си мислиш, че започваш работа. Да. Аз така мисля. Ще почнем работа. А ти няма ли питаш какво става, защо не започвам работа? Но на другия ден тя нямаше. Някъде отшила сигурно, не знам къде. И аз мисля, че ще почна работа, но че един мина, две седмици мина, няма хал хабер и аз тогава намерих друга да работа. Не разбрах, че тази фирма е прехвърлена на тебе. В 2018 година беше, мисля, че 2019 дойде едно съобщение, това писмо му дойде. Имате задължение в тази фирма. Колко са тези задължения? В момента питах в данъчното, било 108 000 лева. И в НАПА има отделна сметка, там 26 000, не знам колко беше.